Както знаете, вчера Хилари Клинтън беше в София, впечатлена от красотата на снежна София. Разговори имаше госпожа Клинтън с президента, с министър-председателя и не само с тях, а и с група младежи от ромски организации. Добро утро. Двама от тях сега са тук при мен. Огнян Исаев, който е колега, журналист в Новинар. Пише там най-често, да. И Атанас Стоянов, общински съветник в Стражица. Разкажете за срещата. Срещите на госпожа Клинтън, които се осъществиха с президента, правителството, премиера и не на последно място с нас, са един знак за България. Всеки, който трябва да разчете по свой начин. Но също така знак, че САЩ от тук насетне наистина по-активно ще се включва в тази област, свързана с интеграцията на ромите, защото, както каза госпожа Хилари Клинтън, определено не само в България, а и в другите страни в Европа този процес не е довършен. Кажи, за самата среща ми е любопитно. Къде се срещнахте? Колко време продължи? Какви са ви впечатленията от нея? На английски ли си говорихте или ползвахте преводач някой? Говорихме си, ползвахме слушалки. Имаше някои от нас говориха на английски, други от нас говориха на български. По принцип сме поласкани, защото ние бяхме единствените, с които се срещна държавния секретар след президента и премиера, което говори за това колко е важен ангажимент. Да, който, само за 4 часа в България. Който самата тя е поела към каузата. Това не е нейна първа инициатива, свързана с ромите. А как стана? Кой ви уреди тази среща? Тя ни покани. Добър ден, Огняне. Може ли да се срещаме и къде си? Аз ще бъда облечена в червено. Това се дължи на по-активната позиция на посланник Джеймс Уорлик, който през последната особено една година е доказал и показал, че наистина се интересува от тази тема и държи българското правителство постоянно под наблюдение как изпълнява политиките за интеграция на ромите. Какво впечатление ви направи на вас самата госпожа Хилари Клинтън? Сурова, желязна лейди или напротив, усмихнат човек, женствена? Изключително лъчезарен, топъл човек. Аз бих казал, че на нас не липсва такъв политик. Лъчезарен човек, достъпен, земен. В един момент аз имах чувството, че с тази жена се виждаме всеки ден. А тя говори и вие слушахте? Или и вие говорихте нещо с нея? Така се случи, че тя откри срещата, след това всеки от нас имаше, разбира се, много малък отрязък от време, през който да сподели какво прави всъщност. И след това тя се обърна към всеки един от нас по-малко име, даде ни обратна връзка за това, което сме казали, което говори за огромните и наистина политически и ораторски умения. Какво и казахте вие, примерно? Ние и казахме, изразихме своята удовлетвореност от това, което е направило българското правителство до момента. Относно... Вие имам преди ти какво? Аз какво и казах? Да, не вие. Аз и казах, че ще се радвам, ако повече ромски младежи имат възможността да участват активно в политическия живот на страната. И в същото време ще се радвам, ако има повече стажански програми, които да дават такива възможности. Това е... Това, което аз и казах, аз бях по-критичен към самия процес, към българското правителство и разбира се към самите роми. Защото аз не мога да кажа, че съм удовлетворен от това, което са направили българските правителства. Аз бях изключително ясен, че пред госпожа Клинтън, че до момента българските правителства през годините сини, червени, жълти, всякакви са декларирали само желание за политика и то, забележете, винаги под външен натиск. И също така и казах, че до момента ние разчитахме на осъзнатостта, отговорността и морала на българските политици, сред които няма роми, и осъзнатост, морал и отговорност, които в България имат променливи дефиниции. Има в Коалиция за България едно момиче. Вижте, живеем в интересни времена от тази гледна точка, че всеки момент предстои да бъде приета Националната стратегия за интеграция на ромите от парламента. Тази стратегия вече е минала през 7 парламентарни комисии, през които е трябвало да мине. В момента предстои следващата седмица, мисля, че е гласуване в пленарна зала.
Ако тази стратегия е израз на добрата политическа воля. В същото време обаче... Момент, малко с добрата политическа воля и тия неща. Аз точно това искам каза Хилари Клинтън? Защото добрата политическа воля, толерантността, интеграцията... Това са променливи дефиниции в България. Имат променливи... 200 пъти сме го слушали. Какво ви каза конкретно, че ще направи Хилари Клинтън, за да помогне за интеграцията на ромите в България? Вижте, интеграцията на ромите в България зависи от гражданите на България, зависи от политиците на България. Аз разбрах, че ще се включи в декадата за ромското включване. Така е, Ама тя тази декада вече не е ли към края си? Така е, към края си е. САЩ ще бъдат... ще направят мониторинг и оценка на декадата. Какво се е случило и какво не се е случило. И както казах в началото, САЩ ще имат по-активна роля в тази насока. Каква? Мониторинг. Как? Ще наблюдават. Освен мониторинг, ще предоставят своите добри практики, които имат в Щатите. Другото нещо, което аз казах на госпожа Клинтън, че в България има такъв проблем с идентификацията. Страха от идентифицирането да си ром. Тоест, ако аз кажа, например, айде, оставете ме, нали, аз съм преодолял това нещо, но има куп образовани, интелигентни роми, които се страхуват да се идентифицират. Защото... какво представят се като по-мургави българи? Не, представят се като с имената си. С имената си. Обаче и... Ето, трябва ли да кажеш, аз съм огнян и съм ром? Не, разбира се, че не трябва да кажеш, но те се стараят да някой да не разбере произхода им. Защото тогава ще се сблъска с предразсъдъците. Някой ще им каже, вие сте изключение, или пък не е изключено и някой да ги прибие в тъмната част на улицата. А Съединените щати, дали този проблем наистина е решен? Или само така изглежда? Разбира се, че изцяло не е решен. Защото и преди малко си говорихме, само до преди 50 години, там имало места забранено за негри и за кучета. Имало е в автобусите... Така е. Имало изискване черни афроамериканците да са на задните седалки. Но забележете... И сега те ни учат нас на толерантност. Но те са проверявали един път, който има резултати. Забележете, вчера охранителите, които бяха най-близо до госпожа Клинтън, бяха двама афроамериканци. Кога Росен Плевнелиев и Бойко Борисов ще бъдат охранявани от роми? Дори президентът да вземе на първо място на Америка. Аз бях там миналата година, септември, и бях в Алабама, в щата, в който живеят най-много афроамериканци. Специално по покана на Американското посолство в България бях. И наистина съм видял с очите си каква промяна са постигнали. Аз пък бях във Вашингтон преди време и видях какво представлява едно гето в столицата на Съединените щати. Така има, да. И искам да ви кажа, че нашите цигански квартали по никакъв начин не са по-лоши. Но трябва да имаме предвид, че САЩ е и престъпността там не е по-малка, отколкото, дори може би по-голяма, отколкото тук в ромските. Трябва да имаме предвид, че САЩ и като територия е по-голяма, но аз искам да обърна разговора малко тук, да вметнем и каква е ролята на медиите в този процес. Защото, предполагам, ще се съгласите с мене, към момента българските медии само отразяват какво се случва с... Това не е работата. Така е. Но също така, според мен, трябва да се промоцират не само в предаванията, но и дори в филмите. Както има филми, където афроамериканица е в добрата страна. Така трябва да има и филми, които да покажат не само стереотипно, че ромите просят или крадат, а и да покажат ромите, нали, като хора, които се борят за доброто. Но Христо Мотавчиев не му ли беше добра ролята в ония филм Дунав мост? Не, това е типичен стереотипен образ, как рома свири, проси, нали? Това е типичен стереотипен образ. Аз, например, не мога да кажа, че това е характерно за мен. А защо до сега има ли случай, примерно някой ром да се е кандидатирал за президент? Не знам такъв случай. Защо? Как да ви отговоря защо? Питам ви защо. Аз откъде да знам. Вие искате ли да се кандидатирате за президент? Твърде голяма отговорност. Не, вижте, това е сега сте общински съветник. Въпрос на политика. Въпрос на политика. Ще има ром кандидат-президент, когато той бъде подкрепен от политическа партия. Разбира се, не е сериозно да се явиш на президентските избори като човек, който иска да бъде само президент. Нали, разбира се, ти трябва да имаш своята визия, своите виждания за това как да се управлява България. Друга е причината да задам този въпрос. Знам, че по време на избори сред ромите избирателната активност е по-висока, отколкото сред останалата част от населението. Последните избори не е така. Не беше ли? Защото така. Но по принцип е така. Вижте, може ли аз да се имам за малко? Защо при положение, че ромите толкова много искат да гласуват,
не издигат свои представители за властта? Ще ви кажа, защото твърде голяма бариерата, аз като човек, който се яви на местните избори октомври, много е голяма бариерата. Няма голяма партия, която да приеме роми в своите редици, дори те да са образовани, квалифицирани, да имат необходимите знания, да са лидери в своята общност. Няма го това нещо и ако направите едно проучване... В България има и мажоритарни избори. Моля? Има и мажоритарни избори в България. Тоест, вие искате да има етнически вод, така ли? Не етнически вод, кандидатирайте се. Не дайте да скромничите толкова. Това ви казвам. Кандидатирайте се. Не може да казвате, вие не ни допускате, пък вие дори да не се кандидатирате. Вижте, аз го казвам от опит. повдигате въпроса за лидерството. И тук, и аз също засегнах и темата за лидерство с госпожа Клинтън. Че вярно е, че част от ромските квартали има добри лидери, но има и чудесни примери, чудесни имитации за добро лидерство. И съответно едните, докато се борят в търсене на решения за проблематиката, други се чудят как да експлоатират проблематиката, както и при всяка проблемна ситуация, навсякъде по света. Но като цяло ни липсват национални лидери, които да мобилизират, обединяват и да са припознати от властта и ромите. И ще ви кажа защо. Защото е изключително лесно да контролираш, разделяш и дори противопоставяш лидерството на една до болка икономически слаба и уязвима общност. Да, така е. Тоест по-добре е за абсолютно всички, които са на вас, да поддържат едни бедни ромски. Обаче, от друга страна, много хора твърдат и вероятно имат основание да го твърдат, че парите за ромите, които са похарчени, не знам колко пари са похарчени до сега, но са адски много пари, че потъват именно в въпросните ромски организации. Виждаме построени палати. Роля на българското правителство, на българските власти, роля на международни организации е да мониторира този процес на разходване на пари. Пари са изразходвани не само от ромски организации. Питам, ваши хора ли си ви крадат парите? Не, вижте... Какво значи наши хора? Като генерализираме... Няма какво да се правим да не генерализираме. Не, вижте, ромските организации са много. Сред тях има както с добри практики, такива има с лоши практики. Във всяко стадо има черни, бели и кафеви овци. Нали? Има съд, има прокуратура. Но освен това трябва да знаем, че тези организации, които изпълняват проекти, са преминали и международен аудит някои от тях и някой национален аудит. Да. Ако има някакъв... Тогава защо няма резултат? Вижте, не можем да очакваме само неправителствените организации. Защо не си задавате властта? Какво са направили всички общини? Общините, оставете правителство. Правителство приема един документ. Ето, господин Стоянов, общински съветник в община. Какво прави там в Стражица, общината? Там добре ли са? Има ли гето там? Някъде. Там няма гето, всички живееме мирно, заедно. Факта, че аз съм станал общински съветник, го показва. Там има ли много роми? Имам Вас роми ли ви избраха или българи? Мен предимно роми, българи, въобще всички ме избраха. Значи етнически вод отново. Няма етнически вод. Той не е бил в етническа партия. Вижте, аз съм от населено място, в което живеят предимно роми, но за мен не са гласували само роми, за мен са гласували и така наречения милет, турци и българи. Вижте, вие не може в една партия, например, кой е гласувал за Росен Плевнев? Не може да кажем, че българи са го избрали, само роми. Всички сме българи, са избрали. Не, говорим за български граждани. Всеки е гласувал за него по симпатии. Добре, според вас, ромите толерантни ли сте? Да. Толерантни спрямо какво? Спрямо другите малцинства. Отново тук навлизаме в една тематика ромите. Аз мога да говоря за мен, аз не съм избран да представлявам. Аз съм толерантен. Мисля, че съм толерантен към другите, защото уважавам правото и мнението на всеки, уважавам го без значение каква е неговата сексуална ориентация, какъв е цвета на кожата му, какъв е пола му. Уважавам мнението на всеки. Разбира се, имам и правото да не се съглася с него. Естествено. Кажете, понеже приключваме този разговор, според вас, в какъв хоризонт горе-долу ще стане в България такова отношението между различните етнически групи, каквото е примерно в Щатите? Според мен трябва наистина реална и прагматична политика, която да слезе долу в кварталите. 10 години явно не стигате. Не, няма политика.
трябва да се знае, че няма политика. Но с 10 години може, така ли? Ако имаш В политика, момента, финал, в който започнем да говорим на общ език и под интеграция да разбираме едно и също нещо, нещата ще се случат много по-бързо. Добре, благодаря ви за този разговор. Хубав ден ви желая. Хубав ден. Останете с нас.